Какво каза? Сега, след като имаме вече разрешение, ще пуснем европейската заповед за арест. А какви точно престъпления всъщност визирате в това обвинение? Какво точно е извършил, за да се смята, че това е престъпление? В настоящия момент сме повдигнали обвинение по член 203, т.е. длъжностно присвояване, в качеството му на длъжностно лице като управител на Българската банка за развитие. В момента разследването по делото продължава, събират се нови доказателства и може да се стигне и до прецизиране на обвиненията в зависимост от доказателствата, които се съберат. В смисъл, присвояването лично ли е или е в полза на... Присвояването е в полза на юридическо лице. На друго юридическо лице. Той е извършител. Той е извършител. И като извършител, той е извършил престъплението. Той е в полза на кредитополучателя, така ли? Да, престъплението е извършено в полза. Точно така, в полза на кредитополучателя, да. Парите са присвоени в полза на друго юридическо лице. А каква е ролята на Гайтански? Като подбудител. Разследването продължава и това, което казахме и в залата, това е към момента престъплението, за което е повдигнато обвинение. При събиране на нови доказателства се събират такива, има възможност обвиненията да бъдат прецизирани, т.е. да бъдат повдигнати други престъпления, обвинения за други престъпления на други лица. Затова ще се въздържа от коментар в момента. Разпитват се свидетели, събират се писмени доказателства, назначени са счетоводно-икономически експертизи. След събиране на достатъчно доказателства, изготвяне на експертизите, ще имаме по-голяма яснота и ако бъдат повдигнати нови обвинения, съответно ще разберете. На обвиняемия Гайтански е повдигнато обвинение като подбудител. А на Мавродиев е подигнато обвинение за длъжностно присвояване. Качеството му на длъжностно лице, управител на ББР. Той се извършил престъплението длъжностно присвояване, да, подбуден от Румен Гайтански в полза на дружеството на... Rodoe Construction. Да. Само да кажете, проверявате ли начина, по който са харчени парите? Да. И? Проверява се. И? Няма да давам повече информация. Естествено, че проверяваме начина, по който средствата, след като кредит е отпуснат и са постъпили по сметките на дружество Rodoe Construction, пътя на парите след това се проверява. Разпитват ли се хората, свързани с дружествата, към които са отишли тези пари? Разпитват се, да. Казах ви, че се разпитват свидетели и се приобщават писмени доказателства по делото. Повече няма да... Ахмед Доган разпитван ли? Това е важно. На този етап не е разпитван. А ще бъде ли разпитван? Въздържам се да отговоря на този въпрос. Както ви казах, разследването продължава и ако има необходимост, да. Всички свидетели, които имат, за всички свидетели, за които се съберат данни, че знаят факти от значение за разследването, ще бъдат разпитани.